браво! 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 Благодаря. Здравей, добре дошла. Разполагай се. Привет, благодаря. Уважаеми дами и господа, тя е още дете, когато културата на Ориента я пленява напълно. 16 годишна, тя посещава Кайро и сърцето й завинаги остава там. Посветила е 10 години от живота си, за да усвои изкуството на бели денс от най-добрите в света. Защо се запали, как се случи всичко това и как се става един от най-добрите, ще разберем от самата Цветлина Данова Ларда. Точно така, Ларда, да. Което означава цвете. Цвете. Цвети прави ми впечатление, че почти не си се задъхала, въпреки... Ами да ви кажа, малко се задъхах, което не е типично, но просто е твърде рано. Не съм пила кафе. Нали, за мен е твърде рано, за вас може би вече деня е на среда. Има ли си час за ориенталския танц? Ами, има си смисъл. Ориенталския танц не предполага сутрешните часове. Нали, то е танц на щастието, на страстта, на емоциите. Кога се проявяват те? Разбира се, вечер. Обичайно в колко си пиеш кафето? В колко часа? Кога ставаш? Мисля, понякога и в един го пия, нали? Два. Добре, си посвираш, но това предполагам означава, че лягаш много късно. Обикновено, да, по-късничко лягам, което е нормално. Иначе, питахте ме как се запали тази любов. Аз самата нямам обяснение как се стигна до тази любов, всъщност. Ти си била тинейджърка, когато това се е случило. Да. Спряла съм да го търся отговора. Приех, че това е моята, може би, мисия, моята съдба, който вярва в предишни животи. Ще намери някаква логика. Ти вярваш? Ами, да кажем, че вярвам, тъй като такова необяснимо влечение към Ориента при наличието, че аз нямам такива роднини, е много... Има някаква необяснима Помниш, връзка. предполагам, първия път, в който си се докоснала, сблъскала с този танц, с това изкуство? Да, то беше точно в Египет, когато отидох на 16 години и видях танцорка на едно корабче. Това на екскурзия, предполагам, си била. На екскурзия бях в Кайро и като всеки турист, който посещава тази дестинация, посетих корабче по Нил, видях танцорка и просто като я видях, викам: вау! Ти се плени. Да, аз много се плених, защото то още не беше това, което аз очаквах, че е смисъл ориенталския танц. Той се оказа много по-красив, много по-богат, много по-изящен и много по-труден, бих казал. Да, нека да уточним какво е, защото много хора, така лаишки, като чуят ориенталски танц, не си представят кючек, но всъщност не е. Ами истината е, че вече не е толкова много хора си представят. Като си спомня преди 10 години, 15, когато започнах да се занимавам, наистина тогава беше ориенталски танци. Ама какво това? Кючеци ли? Да. А вие, и редовният въпрос, вие трябва ли да сте доста дебели там? Нали? Едни такива клиширани възприятия, за които хората не бяха виновни. Те просто не бяха запознати с материята на ориенталския танц. Като казваш, трябва да сте доста дебели, твоето отношение към собственото ти тяло, как се промени покрай заниманието ти с ориенталски танци? Ами много се промени. Не само моето. Ами това го забелязвам изключително активно в моите ученици, защото ориенталският танц учи хората на едно бягане от общоприетите норми и рамки, които, нали, обществото ни налага, като например мерките 90-60 на 90 и редица други фактори. Ти самата имала ли си проблем с начина, по който гледаш на собственото си тяло в някакъв момент от порастването ти? Ами да, аз това не съм го казвала в нито едно предаване сега, като се замисля. Но всъщност да, в тинейджърските си години имаше един период, в който бях изключително напълняла следствие на здравословни фактори. Неконтролируемо напълняване. И имаше момент, в който не се чувствах добре, не исках да се гледам въобще в огледалото. Дори направо не ми се излизаше навън. Но в последствие, когато... А как успя да се справиш с това? Ами то с течение на времето Тоест не си... здравословен път, нали, хормоните като се оправят общо взето и външния вид също моментално реагира. Но това, което наистина искам да кажа е, че всички мои ученички, айде не всички, прекалявам, но 70-80% от моите ученички
След като посещават известно време уроци по ориенталски танци, започват наистина да гледат по друг начин на себе си, да харесват това, което виждат в огледалото, да застанат с по-уверена стойка. Защото даже тя самата стойка може да се изправи. Веднага се изправих на ключова дума стойка, защото следих как съм се изгърбила и съм полегнала и съм се изкривила. Мога да ви демонстрирам като се изправя, какво обяснявам на моите ученички, главно за стойката. Да, слушам. Да. Значи аз това им казвам. Как всъщност, като застанем с... така, сега уроци не по танци, но по стойка. Това е по-изпълнимо. Когато дигнем рамене, отпуснем гърди и приберем. Това е типичната стойка. Как добре го правя това? Която всъщност... Нали? Именно. Повечето хора така седат. Добър ден. И казвам просто, поемете въздух, изправете гръдния кош, отпуснете раменете и приберете опашката. И представете си да ви кажа, здравейте, аз съм вашия преподавател днес, нали? И добър ден, аз съм вашия преподавател, вашия гост. Вие сте водещите, така че много е важно стойката. А стойката идва и от усещането. Аз няма как, ако не се чувствам добре в себе, в тялото си, в кожата си, да седа по този начин. Нали? То веднага рефлектира върху стойката. А ти каза ученички. И седнала също е много важно. Каза ученички, няма ли мъже? Сега, миналия уикенд в Пловдив имахме едно мероприятие по танци и за първи път се появи в моя семинар едно момче. Даже го поздравявам. Мите, поздрави. Мите, специални поздрави. Браво за смелостта. Как се справи Митето с танците? Мисля, че добре, като за първи път се справи, да. Сега ще видим ти как ще се справиш в сравнение с Митето. Нека да почакаме до тогава. И понеже сме на тема ученици, все още, но самата ти си била, когато си била ученичка, имаш среща с достойни учители. Да, с изключително достойни учители. Те много ми повлияха, те много ме вдъхновиха да се запалят толкова страстно по тези танци. И сега всъщност ноември месец аз каня едни от най-добрите преподаватели в световен мащаб. Ги кана в България на моя фестивал, който ноември месец се състои и ще бъде нещо грандиозно, 4-дневно. От Египет ли си или? 3 от тях са от Египет. Също има 3 украинки, понеже украинките са много добри в тези танци. Имаме от Тайван, преподавателка даже от Тайван ще дойде. Наистина ще бъде много хубаво мероприятие. Хезия Уес се казва, от 7 до 10 ноември. Казваш, че... кадри от фестивала, да. Спомена, че това се отразява на начин... Танците се отразяват на начина, по който самата жена гледа на себе си, на тялото си, на стойката и така нататък. А чисто физическото натоварване колко е голямо? Може ли да се брои, както между другото много други танци, че си е в общи линии нещо, което спокойно може да замества едни по-класически спортни тренировки? Да, вече мога да кажа, че да, тъй като зависи от самия стил и от техниката. Да, така много ти тича. От техниката и от самия стил. Едно време твърдях, че ориенталските танци са много лека форма на движение. Тоест, не може да се сравнат с кардио, с зумба и с канго, например. Но последните 4-5 години аз започнах да използвам египетския стил. А всъщност египетския стил включва много голяма работа на мускулите. И там това, което ни показва в началото, какво беше? То беше повече египетски стил. Да, повече египетски стил. Но представете си го малко по-мощен. Просто вечерно време, нали? Говорихме за разлика. Това беше само загрявка. Да, за мен наистина беше като загрявка, но мускулите работят активно, особено на бедрата, корема. Така че ако някой иска да се занимава с някакъв спорт и фитнеса не му харесва, както са повечето ми ученички, това върши работа. Начина. Да, те казват, ние не усещаме как минава един час всъщност. Докато ако са в фитнеса, гледат постоянно часовника. Има ли си контузии? Аз лично не. Не съм. Много някой пръст нещо да изкълча да стъпва на криво, но това са бели кахари. Покрай танците си се снимала и в клип, и то не е случайен. Разкажи ни за това. Да, всъщност снимах се в клипа на една много известна египетска звезда, който е поп-звезда. Не очаквах, че... Когато ми казаха, че ме канат да участвам в клип, не очаквах, че става въпрос за толкова известен изпълнител.
А как я получи тази покана? Защо точно те? Предполагам, че там си имат танцорки. Има изключително много там. Аз изкарах преди 2 години и живях 6 месеца в Египет, което е изключително ключов момент от моя живот. Този престой там, сама в арабска държава. Имам просто скандални истории за тези 6 месеца. Разкажи една, да се ориентираме какво значи скандал. Скандални зависи от гледната точка, но случвало ми се сама да пътувам от точка А до точка Б, нощен преход през пустинята в микробус, 6-часов преход с 15 мъже, само мъже, араби, непознати и аз европейка. Прилично ли се държаха? Много, да, много прилично. Няма да ги бием. Даже накрая всеки ми даваше вода, вафличка, много се грижих. Си бяхте на Нефертити там след тях. Като пристигнах първия ден в Кайро, исках да живея на място с гледка към пирамидите. Очаквах, нали, че това е като по филмите романтика, но всъщност аз не се бях замислила, че какво има най-вече на пирамидите, освен пясък, камъни, камили и коне, нали, за да може тези туристи да яздат конете и да се качват на камилите. И всъщност къде живеят всичките тези десетки хиляди камили? Близо до пирамидите. И всъщност аз, пристигайки на локацията, която бях намерила за едномесечен престой, всъщност виждам, че аз втория етаж е моя апартамент, а първия етаж е на камилите, на конете. Цялата романтика. И може да се представя как мирише там. Ами да, миришеше, но принципно аз не съм претенциозна, но все пак аз съм отишла да танцувам. И представете си гледката камили, коне и в 3 през нощта излиза една европейка с мигли, професионален грим. Просто най-неподходящото. Аз като казвах на местните жители къде живея, те ми казват, че си избрала най-неподходящо място за европейка, която е отишла да работи в шоу-бизнеса и изкарах 3-4 дена там, но просто няма да го забравя това. Да, и напусна камилите. Напуснах камилите, но хубав момент от живота ми беше. Добре. Сега, аз